че направиха този празник, съчетани с Божията воля, да бъдем и да пребъдем в вековете. Но, уважаеми колеги, мили ученици, разрешете ми да изпълним тук и един символичен ритуал. Госпожа Златинова, която 16-17 години управлявала това училище и вие заедно сте работили, донесе днес в училище един столетник. Тя ще разкаже за него кога се съди, но иска тук пред вас да направи един ритуал. Ние сме подготвили саксия, лично тя да засади този столетник, който ще отбелязва. Ние ще го пазим, дано да се хвали, ще го пазим и ще го предаваме от поколение на поколение, да се знае, че точно на 24 октомври 2011 година, тогава, когато училището е отбелязало 100 години, това цвете е засадено. Неговите възпитаници и учители трябва с много любов да го отглеждат, за да бъде тук като символ на този хубав празник. Заповядайте, госпожо Златинова. Уважаеми колеги, чуйте какво иска. Скъпи ученици, във всяко училище, във всеки град, във всяка страна си има традиции. Традиция за нас, българите, е засаждане на столетник в първия учебен ден, първото столетие, както започва от днеска нататък. И аз цяла нощ така си мислех, по-голямо ли да бъде или по-малко. Но до 200-та година то ще роди много повече колончета, които вие трябва да раздадете на другите училища. Благодарение на училище Братя Маладинови или те нареченото училище в бедния квартал, израснаха толкова много българи, които славят името на България, на нашата страна, на нашия град Русе. Аз искам от името на всички вас, които много обичам с цялата си душа, да пожелая доброто да идва отгоре, както каза отец Марин, и от четирите посоки. Когато нещо се случи на някого или някъде, да си кажеш, че това е временно, доброто рано или късно ще дойде. То се е засадило така дълбоко в училище Братя Маладинови, че който е дошъл тук, трудно излиза от него. За мен училище Братя Маладинови е втори дом, даже и първи дом, мога да кажа. Той е дали от училище Братя Маладинови, дни наред нещо танцува в душата ми. И както
така ви гледам всички. Дошли сте, брати Миладинови, за да не остареете никога. И не мислете, че това е измислица, това е истина. Вижте албумите само. Вие сте съвсем същите. Сега, редото е аз да засъдя този сторетник. Ще е необходима по-голяма тактика. И ще има човек, който, да речем, този месец ще грижи за него, другия месец. Така, щастливи сте, как да пропусна. Да кажа, че госпожа Димитрова направи толкова неща в училището, да кажа за красивата галерия. Нейният представител е тук Владимир Ангелов. Тя е в коридорите. Нищо, че нейното седалище е долу в назад и там има. Има над 120 картини, които ние открихме по заводи, по предприятия, купихме някои от тях. Госпожа Димитрова направи нещо, което аз не бях се сетила. Тези картини тръгнаха из коридорите, но класните стаи и не са пипнати, както едно време купихме пътеки, не знам дали си спомните, и ги послахме по коридорите и децата, за да не ги замърсяват, ги прискачаха. Не вървяха по пътеките, а прескачаха пътеките и минаваха по плочата. Засаждайки сторетника, аз искам да пожелая той с всяка своя клетчица да дарява който мине покрай него с радост, щастие, благоденствие, да го дарява с сили, които ще му помогнат не само да израсне като фигура, но и духовно. Ето тук.